пусната топка, която обаче бе закотвена от Тодор Алексиев на полето. Много внимаваше българина. Опита Зайцев да пусне. Тошко падна, стъпи на земята, след което отскочи достатъчно, за да захлупи топката. 18 на 15 за България. Блокада на Соколов и Гоцев срещу Симоне Пароди. 19 на 15. Тук може би грешно решение на Драган Травица. Защото от другата страна в зона 2 очакваше да блокира Скримов. Ето сега ще опита атака с Зайцев през него. Греши и Зайцев. Вече 20-та е точката за България. 5 точки аванс за националите. Започнаха да се изнервят италианците. Нещата не се случват така, както те искат. България пък играе с много разум, с много внимание и резултата е на лице. Вече е късно обаче за това. 20-та точка за България, 20 на 15, Алексиев. Ето че атакува Зайцев през Скримов. Тук обаче чакаше и Гоцев, който спря отново диагонала на Италия. Много силни минути за българския отбор. 21 на 15. И веднага смяна. В игра на мястото на Томас Берета, Матео Пиано. Усети Мауро Беруто, че Драган Травица не се чувства сигурен с Матео Пиано на първа линия. С Томас Берета. И реагира с пускането на Матео Пиано. Тук отново блокада на българите. Заработи страхотно този елемент в този гейм. Не могат да прекарат топка италианците. Още една смяна. Филипо Ланца на мястото на Симоне Пароди. Нова блокада на Светослав Гоцев. Избухна Слави. Сега блокада и на Цветан Соколов срещу Ланца. Невероятни минути за българския отбор. 23 на 15. Не могат да повярват италианците какво им